Сега активирано ли е? Сега в момента. Активиране ли? Да го активираме. Ами активира. Да. Сега активирано ли? Да. Дръж! Дръж, дръж, дръж! Шарко, дръж го. Дръж го, Шарко. Дръж го. Дръж го, Шарко. А така. Дръж го. Дръж го. Как гледа само. Христо гледа. Гледа, пак само такова. Това не е активирано, майма. Как го такова направо с крака му го ще Но червено свети, бе. Натисни него. Щом свети червено, значи записва. Пауза пише. Пауза. А сега пак почва. Хайде, бе. Дръж го. Дръж го. Дръж го. Дръж, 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 дръж. Дръж, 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 дръж. Хайде. Ето някакви кучетала е. Може да дойде друго. Те утре, нали го бяха? Това като свети червено правите ли? Да. А виж да идем. Дръж малко моя телефон, снимай се. Гледай така. Аз да застана. Хайде. Дръж го. Давай. Дръж, дръж, хайде, Мари. Дръж. Дръж. Ерхан. А сега и двата ги дръж. Значи това вари. Вари. Значи това трябва да го включи него. Седи. Ко пише? Активиран, готово. Активирано. И двата. И двата да така. Дръж го. Дръж. Хайде. И шапка. Дръж го. Дръж го. Готово. Готово ли? Самата. Така се пуска. Ти за видеоклипови. Ага. Видеоклипови. Чакай. Видеоклипови. Валерия клип.